помписката направо си я пукам. Да. Този път с помпичката. Да. Я да я пробваме? О, О, да. о, това много ми харесва. Да ли? Да. О, да. Това е страшно чудовище. М4 1. Има се някой? Не. М4, А4. Да. Опа! Тиквата ми. Като ми се кой си ги сбърка, бе? Навсякъде стана кръвбате. Направо. Центърата направо. О, Ой, това да се наби. Явете, направо. браво. Браво е. 8 убийства. Да. О, да. А така, изкатай. Татко със сигурност скочи в водата и преплува. Татко преплува и камаза направо от водата. Кой го е? Не бе, няма да стане. От водата направо. До едното чак долазя. О, тук има голяма престрелка. Победители сме. О! На първо място! Да! Браво! Браво! Да! Подледно играеме и готово. Сега, я сега да си подредим малко оръжията така. Така. Направо каските разцепехме. Татко, я да погледнем колко разя има стаена. Така и да се буни тъй като. Окей. Я да видим. Татко, спробвай надолу да видим. Кройвой. Добре. Чакай малко. Крони си. Да. О, да. Татко, бях вярвал в тебе. Ти си с мен на първо място, бате. Го! Чакай сега да видим. Татко, гордя се с теб. И аз се гордя с теб, моето момче. О, да! Нося ти голям късмет. Много голям късмет носиш. Да. О, тако. Чакай сега да видим. Я гръмни последното оръжие. Намери последното оръжие и го хвани в ръцете си да го видя. Направо съм много горд в себе. Дай 5. Браво, бе. Браво! Победа е! Победа! Тя са много слаби другите. Нека вече попадна на това. Така. Окей. Татко, тук този слаб краде, защо не знам, що е тук. Слабия краде. Татко, това нас крадец ли? Да? Това нас е крадец ли? А, татко, Да. я гръмни последното оръжие. Ей сега.
на мен най-последното оръжие. Ай, молива пана. Окей. Татко, имаме първата си победа. Натеркваме едно метал. Един метал става в купчина. Тогава вече. Къде да го ретектурирам това? Направо тук те. Мамо, отворим бомбонка. Ай, така. Така. Бирам, за кого бараш? Окей. Готов ли се? Да. Да играем ли на друг мап малко? Мгм. Хайде да играем на този. Не. Отдавна не сме играли на този. Не. Снимаме ли? Да. Айде. Полицаи или терористи ще бъдем? Знаеш много добре. О, да. Не знам, полицай, нали? Да. Има някой. Само полицай. Ако може да слизам се качеш някъде. Къде да се кача? На високо и да се фърли за това. О! Качи се на високо и се фърли. Да. Чакай сега да видим. Да видят хората как плантата тъпотия. Само нещо в много.
Бирам, трябва ми помощ да гледаш. Са. Колко умря? М? Колко умря? О, не! Татко, О, колко пъти умря? само 6 пъти. А, Имаме 11 убийства. окей. Сега трябва внимателно да играем вече. Не играе на... Татко, качи се на високо и се фърля да видят хората какви тъпти може да правят мазете. Така ли ето? Да. Да. Искам да се качи да се фърля от високото. То няма такива места тук. Еми добре. Те, защото знаят, че само мъже играят, за да направят някоя тъпотия, не са направили високи места. Оу. Татко, тя са много тъпи. Да. Аз просто се много казвам. Окей. Пак се натупа. А какво е? Кое бе? А, Я дай да го пробваме. Дихане. Окей. Пускате и направо. Какво е това, бе? Да го удари ток явно. Не стана. Не, сяда от татите. Не! А? Не, пак резултатите. Не. Със сигурност сме загубили. Я намеря плоски. Мога ли да видя отвътре скенати? Детето на скенати. Ето. Я. Какъв е? Полицай. Лягай да спиш. Окей, за да стане. Добре. Започваме силно. Готов ли си? Да! Окей. Давай. Така и да се дръмна тук. И да... Така. Татко, предполагам... Така, един убит. Татко, когато се изнервиш, дай ги разката ми, къде и да ги ступим направо бой. Хората. Тук има някой. Да. Бягай! О, Татко, предполагам, че да вземеш тук тази гиреска. И тук ти я слагам. Слагам ти още една гиреска.
Какво прави точно така, бе? Отцапа снега с червен. Я? Мога ли да видя? Мога ли да видя снега? Ей, обихана. Трябва да се стегнем. Разбираш ли? Трябва да се стегнем. Да. Пак му обихна. Защо правиш тъй? Не може да играем. Пустай ги тези гирички. Окей. Еще. О! Папа, намали малко гроши. Обичам. Да, обихана, защото ме разконцентрираш. Няма. Окей, тук на сакрата. Давай! Тук трябва да сме Доста много внимателни. Ето. Трябва да ги накажем. наказват ме. Не знам какво значи. Как може и от двете страни да начакат? Взимаме помпата и ги размазваме. Ето. Или те вас. Взема най-силното оръжие тук и да ги изтръпваме. Днеска защо ни не върви? Днеска защо ни не върви? Не знам. Аз вече съм супер объркан. Хейлите го тръпахме. Ще ти напълня задника с барут. Хейлите убиха ни. Сега вече там спят нещо. Хейлите застрелахме. Хейлите искам да Направо не щупиха джамовите. Да. Беран. Да. Къде стрелах, бе? Обезглавихме снежния човек. Татко, много се добър на тази игра. Окей. Татко, скатай от прозореца. Хейлите размазаха ме. Важното е, че супер много се забавляваме. Да. Нали така, кокошко? Те пугнахме да отнес. Да няма глава в нейното, бе. Я сега кажи, кетчуп ли искаш или майонеза? Кето. Сега ще стискаме на някой терорист с главата. Двете искам. Искам двете. Добре ли? Да. Двете. Легна да спи. Окей. О-о! Как е? Лавен. Ооо! На списъци. В десетката! Да, Тук бе. има някой. Хейлите, пухнахме до тебе. Хейлите, къде си? Хейлите, не знам къде си. Хейлите, куколски. Да изпратим ли някой до болницата? Да. Изпрати някой до болницата. Например нас. Да. Например, най-слабия
Да, Е, то си направи задно салто. да. Хелите направи задно салто. Хелите убиха ни. То с помпата ли да го разцепим Да. този път? Ти кой стреляш, бе? Къде си ти, бе? Хелите. Мисля, че е време да им отмъстим. Да. Отмъсти не отплачи. Хелите разстреляха. Хелите колко... Много е бавен този пистолет, бе. Да. Хелите. Ама аз се легавя в момента, не играя сериозно. Да. Просто искам с револвера да ги убивам. Знам, че е много бавен. Знам, че е страшно бавен. Да. Обаче ме кефи. Ето. Дори не можеш да стреляш. Да, не може, бате. Какво ме гледаш, бе? Окей. Както знам, че тук има снежен човек и не искам да има глава. Обезглави го. Бе, то с какво го направихме? Направо чак тавана опръска. Да. Татко, искам да направиш снежния човек без глава, ако намериш. Добре ли? Да. Тък му гледах каква зърнената закуска има там в кухнята и му убиха. Да. Човек не може да хапне на спокойствие. Опа. Лягайте да спите. Искам всеки път да открива по един снежен човек. Този го убихме. Искам един снежен човек. Ти какво правиш тук, бе? А, Не го ли видя, бе? Окей. Окей. ко седиш и чакаш там, бе? Еба си актьора направи. Пак, същия. Арабски направи. Ей, не спряхте да се криете, ей. Тако. Зорляно цапахме стената. Да. Защо скачаш, Кос? Снежният човек, още главата му е тук. Кос май иска с помпата да го нашамара и сега. Да. С червените патрони. Ето нашамарихме го. Да. Червен- Изчезна. Да. И сега Червените. точно ще го направим. Но, Татко, може ли да убим кукоска с него? Може ли да убим? да, бе, може, бе. И Да ако- пробваме ли? Да. Вече на тя не я работят мозъка. Абе, Ос. тук Откъде дойде и ти, бе? слух няма напред. Много тъпка. Трябва да си стъпим компютъра, лате. Нищо няма да чупите, айде да лягате. О, да! Снимано ли?